какво да кажа, прибирам се и какво да видя, още един изрод се е излюпил. Ето. Това е Пау-Пау изрод. Той е мръсен урод, се е излюпил. Покълнал. Виждате как е покълнал Пау-Пауто. Ето, виждате. Каква приятна изненада да се върнеш в леголището, в бърлогата си в София и да видиш още един хубосник. Да е наперил криле, хриле, пипала в случая. Направо си пипала това. Много яко. Супер изненада, браво. Всеки път, като се връщам по едно такова, на 3-4 дена, като се връщам в София, да ме радва. Пау-пау. Сега ще видим и останалите от Пау-пау джунглата, какво се е случило с тях, защото може да има някакво развитие. Има едно, което го чакаме, то много време го чакаме да се развие. Да видим какво останало с него. Е, сега ще видим. Ла-ла-ла! Сори за стаята. Не е най-добрата стая, в която мога да се живее, но... Но... Все пак не я плащам. И почти не прекарам тук време. Както и да е, отправяме се към Пау-Пау джунглата да видим останалите Пау-Паута, какво се е случило с тях. Значи... Няма особено голямо развитие, както си беха, укрепнали са само. По-тусти листа. Това е. Айде.